Малък апдейт. Току-що приключих с балкона. Разтребих го. Тук още малко мокър от водата. Не е от котката. И съм го изкарал сега за пръв път, за да го видя какво ще прави. Някакви топчета съм взел 3. Тук да си играе. Тук съм сложил тоалет и съм оставил ето това. Натопено малко с неговата собствена урина. Не знам дано да се научи да го ползва, въпреки че още много малко. Ще го следя какво прави. И тук съм му закачил после да си има такива неща вътре да си играе с тях. Чочи! Чочи! Къде се ровиш сега там? Ела! Чочи! Ела! Чочи! Играе си. Да се чувства по-добре, че иначе то 2-3 дена повечето време ги изкара в клетката. Такова малко коте, с толкова много енергия, сигурно му е ад. Какво да го правиш?